На 29 май на мотостадиона в Шумен се проведе уникална серия с участието на петима състезатели по спидуей едновременно. Тя беше посветена на легендата в този спорт Николай Манев. Пилотът от Търговище печели първия си успех точно на шуменската писта, а след това стига и до континентален финал на световно първенство и до полуфинал на двойки заедно с съгражданина си Ангел Евтимов. Синът му Милен Манев призна, че тази мемориална серия била изненада и за него от приятелите му. Самият той има други планове, но за сега не вижда как може да ги реализира. Имам намерение да направя изцяло цяло състезание в мемориал на моя баща, но всичко това е много, много трудно в момента, защото пистите са частни. Да кажем, до момента тук се получава нещо в Шумен, но в Търговище е абсурд и не знам как ще се развият нещата. След 19 годишна пауза спидуеят в България беше възроден в Шумен. У нас няма първенство, поради което Милен Манев и другите ентусиасти карат в чужди шампионати. Всеки един състезател има нужда от много състезания. Идва един такъв момент, намираме състезания, но вече със средствата не може да успеем и с машините. Аз реално с моите машини избягвам да тренирам, просто отивам на състезания и карам. Да, защото те се амортизират по време на тренировка и на това се дължи моята не перфектна форма. Не казвам, че не съм във форма, но просто знам какво мога, възпрепятствам съм.